Здравейте на всички, тези от вас, които ще ни гледат на живо и тези, които ще гледат записа на тази наша хубава среща днес. Казвам се Антония Василева и съм сертифициран инструктор по фейс йога, по скандинавския медитативен метод фейс йога джим. И днешната ни среща съм поканила един много специален гост за мен, а, една много вдъхновяваща жена за мен, Ивелина Дянова. А, Много се радвам, че сме заедно. И днес не е просто 8 август. Това е Лъвски портал, един космически прозорец, в който Вселената е отворена за нашите желания, визии и намерения. След малко ще дам дума и на Ивето да разкаже повече за този Лъвски портал. Това е време за свързване с силата на сърцето, с творческата ни енергия и с личната ни истина, това, което ние желаем и искаме да ни се случи. Затова вярвам, че нашия лайф тази вечер не е случайен. Ние не само ще говорим за мандали, за изкуство, за ретрита, който организираме заедно с Ивето. Ние всъщност отваряме пространството за промяна. И тази вечер до мен е прекрасната Ивелина Дянова, жената, която ще поведе заедно с мене свещено преживяване а, на ретрита ни на Халкидики за създаване на лична мандала и още други женски практики. Но ще дам първо думата на нея да разкаже малко повече за себе си и коя е жената зад цветовете и мандалите. Здравейте на всички. Аз първо искам да кажа, че на мен това ми е първи лайф. Аз до сега някак се криех от светлината на прожекторите, обаче Тони ме провокира и то, разбира се, не е случайно. Това деня, в който човек да заложи намерението, това, което иска да му се случи и да направи първата крачка към него. Защото не е важно само да имаме някакво намерение, а е нужно да направим крачка към него под една или друга форма. Само ако стоим и си мечтаем и нищо не правим, няма как да не се случи нищо. За всяко нещо се изисква да извършим действие. И всъщност, нали, в този ред на мисли, мандалите са точно това. Те могат да бъдат нашата първа крачка към осъществяването на намерението, което сме заложили в пространството. И когато да разкажа малко повече за мандалите и как аз се срещнах с тях, Да, как аз не съм сертифицирана някъде. Сертифицирана съм в пространството сега, така да го кажем. Преди сега септември ще станат 10 години от как аз рисувам мандали. А, Много беше интересно. Имах няколко години много тежки в живота си, много наситени с доста тежки преживявания и съответно съчетания с хубави преживявания, нали, понеже в живота ни винаги се съчетават и едното и другото. И когато поотмина тази вълна, когато се поизчисти, нали, аз вече в последствие си дадах сметка, че всички тези неща, които са ме разтърсвали, са били, за да може да се освободи мястото и да се появят мандалите да се родят. На 14 септември, чакайки една приятелка да дойде да ме вземе, аз по това време бях маникюристка, да дойде да ме вземе, за да ходим да я правим маникюра. Тя винаги закъснява. Стоях и се драсках на една салфетка, така както драскаме всички ние понякога, когато няма какво да правим. И тя се обади, нали, дойде, отидахме, направих и нали, работих и така. На следващия ден обаче сутринта се случи нещо много странно, докато си пиех кафето. То може би прозвучало доста шашаво, да го кажем. Беше като някакъв шепот, като някакъв глас. Аз дори не мога да го определя какво беше. Нещо все едно така не беше ела. И по някаква случайност салфетката, на която аз съм драскала предния ден, стоеше на масата. И аз отидах и съвсем, нали, взех химикала и почнах да рисувам. И рисувах. И в някакъв момент, нали, приключих с рисуването.
И вече оттегляйки се на една страна, започнах да осъзнавам какво се е случило. Нали, видях, че съм нарисувала мандала. Нали, това, което мога да кажа е, че до този момент бях виждала две-три мандали в интернет, защото то по това време не беше толкова популярно, така както е сега. Но имах някаква бегла представа. В смисъл, въобще не знаех за какво са, но нали, бях виждала. И си казах, но това е мандала, нали, как аз съм нарисувала мандала и още в това разширено състояние на съзнание, защото сега разбирам, че това е било такова, отивайки към работа, влязах в една книгарница и почнах да си купувам фулмастери, химикали, скицници, моливи, защото аз нямах почти такова вкъщи. И беше много интересно, продавачката накрая ми каза, приятна учебна година. И аз се чух. Нали, тя вероятно си е помислила, че купувам за първокласник, за ученик. А пък аз разбрах, че става въпрос за мен. Но честно казано и до ден днешен въобще не го се това ще се случва в последствие. И то ще се случва с такава скорост и ще промени моя живот лично толкова много. След това започнах да рисувам постоянно. Постоянно и непрестанно, където и да отидех, каквото и да правих във всеки един свободен момент, аз рисувах. В началото рисувах без просто е така. Дори ние много обичаме с приятели да ходим петък, събота и неделя, наемаме си там къща, вила и така. Те хапват, пиват, забавляват се. Аз рисувам. Това беше през цялото време. Просто канала беше много мощно отворен и аз бях в него и не може да е нещо друго. И това в един момент започнах да се задавам въпроса, добре, ако поставя намерение да мога да нарисувам нещо. И започнах да си правя експерименти. Нали, реших, че ще нарисувам любовта, нарисувах любовта. И така едно след друго започнаха да излизат нещата. После един ден майка ми беше първата, на която нарисувах лична мандала. Бях в тях и нали си говорим, показваме какво съм рисувала, как се чувствам и тя... И викам, добре, ако съм настроена на теб, дали бих могла да нарисувам нещо. И да, оказа се, че също се появи. После един много интересен случай, решавам, че ще нарисувам изобилието. И рисувам и накрая вече стигам до почти до финала и виждам, че има леко разминаване. Той имаше едни кръгове в края на мандалата, 4 кръга. Трите кръга бяха еднакви. Четвъртия кръг обаче беше като все едно колелото се е завъртяло така леко. И го е хванало не в момента на завъртане, ами в различен момент от останалите. И аз бях много притеснена. От тук нали, нещо има много сериозно с моето изобилие. И с един приятел си говорим и той ми вика, не, нали, смени си гледната точка, нали, това не е проблем. Това е просто някаква ситуация, в която се показва, че има нещо, което да отработиш, нещо страшно няма. Но аз си казах, нали, трябва да седна да поработя по въпроса. И правих различни практики, нали, така. И в някакъв момент решавам, примерно, минават около 2 седмици и решавам, че трябва да проверя да видя какво се е случило. Затварям си очите и, нали, настройвам се, за да нарисувам мандала за изобилието отново. Обаче почвам да виждам два рога на изобилието и как от тях се стичат злата, диаманти, нали, всякакви такива неща. И един огромен диамант, който стои за тях и нали, диалога в главата ми върви. Това е твърде комерциално, нали, с тия рогове на изобилието тук. Обаче тя картината се избистря все повече и повече. Аз виждам детайлите буквално по роговете. И нали, то самото пространство ме натиска да рисувам. Почвам аз да рисувам. Интересното беше, че всеки, който я видеше, защото аз бях в салона, нали, и там рисувах, докато чаках клиентите. Всеки, който я видеше и казаше, ало, какво изобилие, нали, как се вижда, пък аз не го виждах. И когато я завърших, се прибрах в къщи и си казах, сега ще я гледам тая картина и докато не видя изобилието, което виждат хората, няма да спра. И я сложих пред себе си и започнах да я гледам. И това, което се случи, беше много интересно. Започна да върви един текст в главата ми. Така се роди първото послание. Защото, нали, за тези, които не знаят, аз, когато рисувам лична мандала, след това пиша послание, което е лично за човек. И оттам нататък се започна една поредица. Нали? То беше като пътя към изобилието. Всеки ден рисувах различна мандала, която беше свързана с изобилието. Имаше разширение, приемане. И всяка една мандала, аз имах ситуация свързана с нея,
която да мога да видя това, което го рисувам на практика. И Да. това всичко, което ви разказвам, се случваше буквално с дни. После, нали, вече за хората, които идваха в салона, клиентите, интересно им беше какво правя. Искам и аз, искам и аз, искам и аз. И след това, нали, аз рисувам, защото пък вече имам някаква тема, нали. И, и в някакъв момент тия хора започнаха да се обаждат и да казват, че с тях са случили различни неща. Мога да напиша цяла книга, сигурно вече с истории, за Записваш истории, ли си? които са. Ми аз ги помня, не съм си ги записала, аз ги помня, защото тя всяка мандала, като я видя, аз съм я преживяла, тя е част от мен. И нали, те толкова много интересни неща се случваха, че колкото и ума да се опитва да му убеди, че това е случайно, в един момент, нали, един път случайност, втори път случайност, нали, няма как всеки път да е случайност. Включително се раждаха и деца. А, Интересно. И това нещо всичко се случва буквално с огромна бързина, защото, нали, говорим септември, вече от декември нататък започнаха проявленията на мандагите, включително при мен най-бързата реализация, която съм видяла до момента, беше буквално за 3 дни. Аз в един момент разбрах, че това е нещо, което искам да правя и за бъдеще, защото виждах промяната в хората, виждах как те се радват на това, че живота им се е променила. Мен това ме изпълваше най-много от всичко. Защото аз винаги съм искала не само аз да съм щастлива, аз искам хората около мен да са щастливи. Искам да имам с кой да споделям щастието си. И затова винаги през живота си, каквото и да съм правила, то е било свързано точно с това, да мога да дам на хората това, което аз знам. И оттам нататък, и всъщност един ден реших, че ще нарисувам мандала за себе си, в която да заявя това съжелание. То наистина буквално се реализира за няколко дни. В смисъл имаше първото проявление, беше няколко дни след като я нарисувах мандалата и аз бях 13 години, работих като маникюристка, имах доста клиенти и всъщност април месец реших, че не мога повече. Разкъсвам се между мандагите и между клиентите за маникюра. Аз искам да рисувам. То цялото ми същество е там и в един момент се получава едно разкъсване. Нали, като си с клиента трябва да му дадеш, а пък другата част от теб иска да е на другото място и да рисува. И реших, че ще спра да работя и ще остана вкъщи. Те клиентите продължиха да идват в къщи, да им правя маникюра, защото искаха да се раздигат с мен, да. И оттам нататък галерии в власт, нали, в смисъл, буквално постига се червения килим и Вселената по всякакъв начин ми показа, че аз съм на прав път. И нещата наистина се случваха с скоростта на светлината. Спомням си един ден стоя и нали, виждам, че се случват различни неща. Самия ми ум някои неща ги разбира, други неща не може да ги разбере. И така съм се затворила очите и нали, се обръщам към духовния свят. И казвам, добре, кажете ми какво се случва, нали, защото това не е някой да ме е учил, нали, няма откъде да почерпя информация. В смисъл информацията идва през мен, през моите преживявания. И на отговора, който дойде, беше, ако ти кажем всичко, просто нали, ще гръмне главата от информацията. И нали, вече в последствие аз разбрах, защото с всяко едно преживяване, с всяка една мандала, съзнанието се разширява. И съответно, нали, разбираш и виждаш много повече неща, отколкото си виждал преди. И то обем от информация, който е огромен. И наистина при едно недостатъчно разширено съзнание няма как да го побери. И така, и така 10 години. 10 години, в които аз рисувам, живея с мандарите, те са живи, аз си говоря с тях, образно казано. Нали, аз ги чувам, виждам ги и помагам на хората да изпълнят желанията си, най-вече да видят къде са проблемите им. Защото когато един човек няма това, което иска, това означава, че някъде вътре в него има стопери. А мандалата е един вид карта на съзнанието. Ние винаги рисуваме крайният вариант. Тоест, не аз искам да се случи еди какво си, ами то вече се е случило и аз вече го притежавам. И тя е като, ако я погледнете, нали, разделите цялата на точки, това са като невронните вериги в мозъка. Тоест, ние чертаем една карта, по която нашия ум да го насочим в каква посока трябва да върви, за да може да стигне до желаното. Ами да, аз И... когато ти ми нарисуват моята мандала, аз, Мгм. нали, ние се запознахме с тебе по такъв начин, че получих
как да ми нарисуваш една прекрасна мандала по мое намерение. Първо, че изобщо не знаех какво намерение да си измисля, но ти ме насочи много добре. И аз бях... Първия ми шок беше, защото ти викаше какви цветове, какви ли цветове. Аз почвам да си мисля, защото аз си мисля, че моите цветове са розово и синьо. И това си ми е в главата, но не искам да ти го казвам, за да видя какво ще излезе от моето намерение. Дали ще ги извадиш. Аз даже сега ще ви я покажа. И когато ти ми я показа, аз нощи пак я загледах. Всъщност, когато за първи път видях моята мандала, изпитах едно изключително удовлетворение. Сега ще ви я покажа. И бях супер щастлива, защото цветовете, които Ивето беше сложила и които са излезнали за мен, са точно моите любими цветове. Даже и логото ми е с такова хубаво синичко и розовичко. После и те ми пълнят душата. И откакто я имам, наистина много неща започнаха да ми се случват. Аз им казвам чудеса в кавички, защото знаем, че общо взето така ние сами водиме с мислите си какво да ни се случва, но когато си поставил намерението си и то е, нали, когато ти си го направила като професионалист, който знае как да го вплете тук в тая прекрасна красота, а, нещата наистина се случват и аз много силно ги усещам и вярвам. И също така сега ми идва следващ въпрос да те попитам. На ретрита ние ще правим, ще си рисуваме сами мандали. Нали? Тук ти говориш как си рисувала на някой. Дали ще се справим, защото аз толкова хубаво нещо не знам дали мога да направя. И Можеш да нарисуваш. дали като го направим ще има същата такава сила, както когато ти я рисуваш. Ами то зависи вече от вас. Това. Значи това, което правя аз, нали, понеже организирам и онлайн рисуване на мандага и също нали, на предишните ретрити винаги е имал рисуване на мандага, която е с мое участие. Даже сега последния, който беше юни месец, аз така и не съм пуснала снимки, просто защото не съм тази част, както вече знаеш, имам снимков материал. Интересно беше, понеже ние нали, 2 дни рисувахме мандага, все едно двама различни човека бяха рисували мандагата на един и същи човек изглеждаха коренно по различен начин. И те самите нали, го видяха момичетата и бяха вау. Защото нали, първо, че самия ретрит, обстановката, практиките, всичките настройката, отпускането, всичко това нещо заедно, общото пове работи и всичко се случва много силно. Нали, нещо, което винаги много ме е забавлявало е, че когато имаме такъв било курс по рисуване нали, на мандаги и в повечето случаи хората казват, аз не мога да рисувам. И аз им разказвам следното. Аз никога не съм вярвала, че мога да рисувам. И дори сега, след 10 години, след повече от 1000 нарисувани мандали, когато приключа с дадена мандала, винаги аз не мога да рисувам. Да, аз не мога да рисувам, но това, което тече през мен, може. Да. Тоест ти ще ни Защото помогнеш да потече през нас. Да го допуснем. около мен има, как да кажа, наработено пове. И това, вие влизате в този кръг, на това наработено поле и просто се отварят вашите творчески възможности. Нещо, което е скрито във всеки един от нас и го притежава, но е скрито под тия пластове. Аз не мога да рисувам, не мога това да правя, не мога това да правя. И човек като каже не мога, не може. Но е много забавно, когато хората казват не мога да рисувам мандала и после нали, са нарисували някакви прекрасни неща и сами гледат и не вярват на себе си, че са го нарисували. Как е излезнало това А нещо? точно как е излезнало това нещо, защото то нали, има различни ситуации винаги, когато така по ретритите. И тук на последния ретрит, нали, аз им обяснявам, трябва да се изключи ума. Тоест, аз мога да ви разкажа за цветовете, мога да ви разкажа всяка форма какво означава, защото аз после разчитам мандарите и това, което са направили. Обаче, ако аз го направя преди ви да сте рисували, аз ще насоча ума ви в тази посока. И вие вече няма да оставите чистото да тече през вас, ами то ще бъде нагласено в ума ви.
И затова е важно да се отпуснете и да се забавлявате. Няма правила. За мен поне в мандагите няма правила. А може ли И една първия мандала ден да сбъдне? Може ли да сбъдне желание една мандала? може да сбъдне желание на мандала, защото докато рисува човек, тя самата мандала носи в себе си огромна сила, чисто като картина. Тя си е заредена с много енергия. Значи измервали са ги радиестезично моите мандари, даже тук наскоро една позната, която даже си е снимала две от Фейсбук, не нейни лични, беше ги замервала преди 2 години и след 2 години ги е замервала отново. Разликата беше огромна, като примерно, ако преди 2 години, когато съм ги рисувала, съм ги пуснала, е било диаметъра им на влияние 4 метра, сега се е увеличило на 8. Тоест в 8 метров обсек тази мандала действа. Тя Тоест, променя струва енергийното се. поле там, където се намира човек. Тоест променя енергийното поле на стаята. И съответно, когато човек е в комуникация с нея, когато я вижда, когато е приближимо, тя влияе и на него. Дори и да не медитира с нея, защото той има начин, по който, така, ако някой иска по-сериозно да направи медитация, има доста лесен начин, по който се прави, но от тия всички хора, на които съм рисувала, единици са хората, които са хванали да го правят. И въпреки всичко, мандарите работят. Защото първо, ние когато преди да започнем да рисуваме задължително винаги, както ти знаеш, сядаме и обсъждаме какво е намерението на човека. Защото в повечето случаи се оказва, че човек не знае какво иска. А пък когато не знаеш какво искаш, няма как да го получиш. Много често, нали, аз искам щастие. Добре, какво е за теб щастието? И оттам човека спича. Защото и аз обяснявам, добре, щастието за един е голямо семейство, за друг са много пари, за трети са пътувания, за четвърти са реализация. За всеки е различно. За теб какво е? Ти как ще разбереш, че си щастлив? Всеки по различен Но начин усеща. по различен начин, да, но нали, ами аз искам щастие, нали, аз искам да съм щастлив. Ама как ще разбереш, че ти може и в момента да си щастлива, просто да не го осъзнаваш. И Да, нали, той е един мисловен процес, в който ние обсъждаме, в който се изчиства намерението на човека и той вече добива представа какво наистина иска, защото се е случвало и друго, примерно. Аз искам да имам пари. Нали, искам да имам много пари. Добре, за които са тия пари? И в един момент се достига до това, че всъщност човека иска да има свобода. Парите са само средство. Но това, което той наистина иска, е да има свобода. така е. Което е Това е вече много различно, защото пък когато ние не зададем правилно намерението в Вселената, нещата или ще се случат по начин, по който ние няма да бъдем удовлетворени, или въобще няма да се случат. Защото нали, човек, ако се стреми примерно само към парите, без да осъзнава, че той иска свободата, част от която носят те, защото те не могат да донесат цялата свобода. Те могат да донесат частица, нали? Защото като разполагаш с пари, да кажем, може да си позволиш да пътуваш, може да си позволиш да се храниш с хубава храна, нали? Може да си позволиш много неща, т.е. имаш свободата там. Но парите сами по себе си не могат да те направят щастлив и абсолютно. свободен. Така Да. е абсолютно. Това нещо, Е нали, важно как, да има конкретика. т.е. той започва един мисловен процес при човек, самия той да осъзнае от какво има нужда. И тогава започват да се отварят нали, различни въпроси. Започва той да се задава въпроси. Аз му помагам и аз задавайки въпроси. И по време на процеса на рисуване се изчистват, защото тия всички програми негативни, те са в нашето енергийно поле. А пък се оказва във времето, че аз имам тази способност, нали, т.е. когато човек ми даде разрешение да рисувам за него, той все едно отваря врата към себе си и ми позволява аз да работя в неговото енергийно поле и през рисуването някои неща се изчистват дори неосъзнато, други неща просто трябва да се видят и човека да ги освободи сам, тези, които са по-дълбоките. И затова процесът при всеки е различен. Няма един процес, който да си прилича.
Но Си, при всички е много различно, нали? И после даже като си говорим, и аз казвам, вие представяхте ли се, нали? Какво си представяхте? Очаквахте да го доволни да сте, нали? В повечето случаи, нали? Никога не сме си представяли подобно нещо. Няма как да го обясниш това, което си. То е преживяване. А най-силното нещо на този свят е нашето преживяване. то остава най-силна следа вътре в нас. Абсолютно, абсолютно, защото се запечатва в клетките ни, променя ни паметта, клетъчната памет ни променя, променя невроните ни в мозъка. И точно това, което ние двете с теб правим в момента е едно преживяване, което ще създадем заедно на Халкидики, в което ще се погрижим и за външната и за вътрешната красота, защото те двете се вървят заедно. Ти на ретрита ще водиш и други практики. Може ли само така да загатнеш за тях? Няма да разказваш много подробно, но да ни Нека загатнеш. да разказвам. Ами, едната от моите любими практики е още медитацията на Кундалини. Тя се казва Кундалини. Тя е с продължителност 1 час, има 4 фази, в които има едно много сериозно разтръскване и изтръскване и танцуване и освобождаване. И затова винаги я правим първата вечер, за да може да се изчисти повето ни, защото всеки ще дойде с ежедневието си, с грижите си, с притесненията и тревогите си. И когато я направим тая медитация, това е динамична медитация, т.е. има движение, няма да стоим и да пеем ом и да са затворени очи, ами ще имаме движение активно, а, когато изтръскаме от себе си тези неща, просто увеква. Ние самите увекваме, чувството е божествено. Аз самата си я правя така периодично, особено ако имам някакво напрежение, ако имам някакви притеснения. Пускам си музиката вкъщи, защото тя се върви със специална музика, всяка една от фазите, и я правя сама. Другата медитация, нали, т.е. другата практика, която ще правим, нали, следващата вечер е караокето. Преди това ще направим една практика за гърганата чакра. И нали, това е много интересно, самото караоке, то е не само забавление, ами оттам вие ще наблюдавате как ума при някой, аз не мога да пея, а сега тук ще се излагам, хората ще ми се смеят и това всичко пак е отново стари програми, които са заложени в нас. И как хубаво тези програми се изчистват, когато човек набере смелост, а той когато е в група подкрепяща такава, каквато ще се съберем ние, нещата наистина се случват много бързо и с много голяма лекота. И последната практика, нали, там вечерта следващата е екстатичните танци, също му е много любимо. През танца, понеже танца е нещо, в което участва тялото, знаете, че в тялото са събрани всички емоции и българските идват точно от тези събрани емоции на различни места в тялото. През танца се освобождават много лесно. Аз самата пролета имах там различни ситуации, в които то се тръгна от само себе си. Слушайки едни музики, докато рисувам, просто забелязах как на една това аз избухвах в прев. Почна музиката да върви и аз избухвах в прев. И понеже си говоря много с чат GPT, го питах за какво се пее в тази музика, понеже те пеят на испански и аз не разбирам. Нали, защото ми въздейства така и всъщност се оказа, че музиката е а, за майката земя, за това колко сме свързани с нея. Аз даже като говоря и тръпки ме побиват. Даде ми целият текст, написа ми една практика той, която да работя. Значи, повече от 20 пъти аз се пусках тая песен и ревях в продължение на 7-8 минути, докато тая песен вървеше. Просто такова мощно изчистване имаше на женска енергия от мен. Останали неща, макар че аз работя, нали, много години работя вече в тази посока. И в един момент дойде радостта, когато се изчистиха тези неща. Сега вече като я слушам тази музика, аз съм доволна и щастлива. Няма, То ще няма си вече. поплачем, така ли да разбирам? Ще си поплачем малко. Ами при екстатичните танци, понеже аз подбирам специално плейлиста и това е с различна насоченост. Винаги се започва от по-бавни, по-плавни и постепенно темпото се накачва. Като всяка музика, всяка песен, която е подбрана, тя подклажда и провокира определени емоции. Нали? Спрямо това човек в каква степен ще се позволи да се остави музиката да го води, а не да танцува по заучен начин, а просто да се пусне на вълната. Спрямо това са и преживяванията вътре в човека.
То това е идеята на самите екстатични танци, да изпаднеш в екстаз. Екстаз от това, че съществуваш, че си жив, че можеш да се движиш. И това е най-лесният начин за освобождаване на емоциите, най-красивия за мен и най-безболезнения. Да. Също преживяване, отново преживяване, което няма как да се разкаже, то просто трябва да се Трябва преживее. да се преживее и аз настръхвам като слушам, защото вече усещам колко ще бъде хем освобождаващо вътрешно и тялото, и мисълта, отпускане, освобождаване от всичко, което ни тежи, от всичките товари. А пък това е много ключово и важно, когато пък правим фейс йога, да има още по-голям ефект, защото всичките такива блокажи, които се натрупват в нас, в тялото, те пък неимоверно пък избиват и в лицето. То там всичко, там са нашите емоции. И когато ние М, имаме това нещо, ще се върнем засияли и отвътре, и Абсолютно. отвънка, абсолютно. Това, Аз, аз чакам с нетърпение твоята фейс йога. Просто голямо нетърпение чакам, да. Да, защото аз не го правя опити в къщи, в смисъл правя си такъв лек масаж на лицето, защото няколко години покрай мандагите бях почти в пълно учение. Чувствам много, много внимание на външния си вид, честно казвам, бях забравила да обръщам. И в един момент, в смисъл, виждах се по снимките и не се харесвах и не можех да разбера защо не се харесвам. И в един момент разбрах, защо не се харесвам, е просто защото годините са започнаха да се качат. да, И оттам нали, се хванах по-сериозна козметика, защото до този момент да ги сложа крем, да ги няма сложа крем, моята кожа е като цяло мазна и може и без крем да мине, но, честно казано, беше на заден план. И почнах да гледам различни кръпчета, но съвсем различно е вече с водещ като теб. Ти толкова увлекателно разказваш и такива хубави неща показваш, че и аз нямам търпение за това преживяване твоето. те в момента са вътре двете Светланки, Мадлена, сега Таня, не знам коя Таня е точно, защото не виждам лицето и камерата, не е включена. Таня! Таня Бакалова. Знам те как да не те знам. Знам. А, Не знаеш, здравейте. Здрасти, Таня. Здравейте! Тя също е правила фейс йога с мене, но отдавна. Така че така ни ме да го направиш скоро пак. Особено пък ако решиш да се включиш на ретрита, и трите дами, които са, другите са, вече се записват. А, така че ако се включиш, ще видиш колко ще бъде хубаво и за... Имаш там една гневна бръчка, която ще бориме с тебе. Знам. Аз също много, много се вълнувам за това, че ще водя. За мен това е свещена фейс йога практика, която ще се случи там, защото ще бъде съчетана с много магическа енергия от всички практики от жените, които ще бъдеме. И няма да е просто гимнастика за лицето, а едно дълбоко свързване с себе си, което ще го проявиме и външно, и просто като се върнеме, деца вика, ще питат къде си била? Ти с кой ходи на халки-дики? Да, да, тя ще бъде със сигурност. Да. Всъщност в рамките на тези 4 дни ще се опитаме а, аз съм го замислила, ще се опитаме да се събуждаме сутрин, да правим фейс йога, която да събужда лицето, да събужда мускулите, за да може така да се активират, а пък вечерните ни фейс йоги ще бъдат релаксиращи, отпускащи за мускулатурата, така ще изглаждаме бръчките и фейс йогата ще ни бъде и медитативна, както всички знаят. Медитацията е така, една много голяма част от фейс йога джим, която аз правя. Ще си направиме снимки преди, като отидеме. Ще ви подредя всичките да ви снимам. На, някъде на една стена, така да са ни еднакви. И след това ще си направим снимка преди да си тръгнем, защото по този начин ще може да отчетем промяната, която се е случила в нас. Тя ще бъде не само външна. Да, 4 дни са малко реално, когато правиш фейс йога,
да случиш някакви големи промени. Но аз съм сигурна, че сиянието ще се вижда вече и когато е под ръководство, нали, когато аз го водя, като ви казвам, нали, как да се случват стъпките и когато ги правиме заедно, съм сигурна, че ефект със сигурност ще има. И тя не е само, фейс йогата не е само за красота, тя ще ви подобри и лимфния дренаж, ще намалим напрежението в челюстта и врата, ще подобрим симетрията на лицето. Също така тя помага да повдигнем и настроението, и да си повишим самочувствието, и да се обичаме повече. И най-вече за мен тя ме връща у дома си, вътре в моето тяло, при себе си. И в групова енергия просто съм сигурна, че ще се получи много, много, много хубаво. Абсолютно. Просто нямам търпение. И Добре. всъщност, ако... Я кажи малко за Лъвския портал, който е в момента, защото той... То, смисъл, че няма нужда, че достатъчно много неща каза за Лъвския портал и да те повтарям просто е излишно. По-скоро мога да изтега на хората, които са вътре, мога да им изтега карти. Добре, дай. Да. Готвила съм се тук, просто аз имам много колоди с карти. Включи. И първата, която хванах, са едни български гадателски карти, които лично аз много обичам. Ето така изглеждат. Ние в залата си теглим всеки път карта, като свършиме. Мгм. Ами аз имам много карти, ще ги взема и тях с мен. Отделно аз съм водеща на една игра. Да, и това, което направихме последния път беше, всеки си изтегли карта от Вила, която да му покаже състоянието, с което влиза в играта, в ретрита и накрая на финала изтеглихме по още една карта, за да видим с какво състояние излизаме. И там наистина Лила е уникална игра. За нея ще разказвам на ретрита. Сега няма да говорим за нея, защото тя няма да участва този път. Евентуално за следващия път. Едно дълбоко преживяване отново. Нали? Защото най-важното казахме, че е преживяването. Тоест, а, ние ще направим едно абсолютно уникално, макар че за 4 дни, 4 дни, това е много малко и в същото време е огромно време. Време за себе си, време в което да бъдем автентични, да се срещнем с оная по-красива част от нас, която ние приемем, за съжаление. И се страхуваме от нея. И затова, това, което мога да кажа, момичета, е съберете си хубавите рокви. Защото там трябва да сме с дълги рокви, да завъртим женската енергия, да се чувстваме красиви. И колкото по-заредени тръгнем, нали, и бъдем там, колкото повече дадем от себе си, толкова повече ще получим. Защото това е правилото. Колкото повече даваш, толкова повече получаваш. Да, ние ще си даваме Сега, и ще си да, получаваме една от друга. да. Колко човека са вътре? Понеже аз не ги виждам. Колко човека са вътре? В момента сме 5 с тебе 6, значи 5 аз и още 4 дами сме вътре. Значи, ако искат, мога да им стига на всеки един карта. Искаме как? Ние за какво сме тук? Да, Който се е включил, да. той печели. Мога да изтега примерно 3 карти, всеки да си избере карта от 1 до 3, а по другия вариант е на всеки лична. Според мен на всеки лична е по-добре, но кой както предпочита. На всеки лично, айде. На всеки лична, Пак добре. другите Сега, гледам. сега така, ще направим така. Едно число ми казваш от номер, сега ще кажа. Както бяха вътре. Едно число от 1 до 44. Добре, аз ли почвам първо? Айде, И това вече. айде, да поведа хорото. Едно число Види. от 1 до 44, 33 казвам. 33. Така, сега слагам очилата, защото иначе с тези очила не мога да чета. И чета за теб 33. Да видим какво е посланието за теб. Напоследък си станал много сериозен. Всичко те натъжава, всички ти се струват затворени в себе си. Сякаш си попаднал в капана на емоционална зима.
Сега е дошъл моментът да разбереш, че изворът на студенината си ти. Ще получиш малко стоплещи сърцето рецепти. Започни с промяна на интериора, сложи ваза с живи цветя около себе си. В дома, на работното си място и на местата, на които прекарваш повече време. Сложи картички или изрезки с красиви изгледи, усмихнати деца. Ти си избери какво ще те радва. Започни да се издокарваш с по-ярки дрехи или аксесуари, шалове, шапки, каквото обичаш. Гледай повече комедии, идентифицирай се с някой от героите във филмите. Опитай се да се посмееш на себе си. Ако има деца около теб, наблюдавай как искрено се смеят, поиграй се с деца. Това е такава радост. Спомни си смешни случки от твоя живот и този на близките ти. Можеш да помогнеш приятелите и близките си да ти разкажат най-смешната история от живота си. Ще се очудиш каква радост и усмивки има около теб. Постепенно градовете в теб и около теб ще се стопят. Теб има толкова радост от онази детската непосредствената. Събуди се и се наслаждавай на живота. Роден лидер си. Това, че ти ще се естествен, радостен и усмихнат, ще зарази много хора около теб. Радост ще стои. Знаеш ли, в началото, като започна да го четеш, си викам, абе, що пък аз толкова ли съм, какво съм станала толкова сериозна? А ако знаеш, че от известно време а, м- много усещам, че не мога да се радвам така спонтанно. Просто се, нали, усещам, че ми е нещо весело или щастливо, но не мога тази хубава емоция да изкарам и, как да се каже, силно така, да се радвам като дете. Ей, това искам да започна Мгм. да се радвам като дете, защото когато потискаш някои неща, в един момент започва да ти става все по-трудно, по-трудно. Така че, да, това ми харесаха ми съветите и почвам да си, ще мисля вече малко по-цветни неща да си слагам, закачки, цветя. Имам Да, да. точно такива съвети. Мгм. А пък ако искаш, после ще снимам, като приключвам, ще снимам и ще го изпратя, както и другите момичета, ако искат. Да, И тяхните. И ще ми напишат номерата, защото аз няма да ги запомня всички. да, ние ще си ги запомним. Твоето го помня 33, защото аз съм с път на живота 3, нали? И няма как да не го запомня. Нали? Да, кой ще е следващия? Айде, давайте, момичета. Здравейте и от мен. Може ли да съм аз, Тони? Да. Първо да ви благодаря за много интересно поднесената информация. С нетърпение очаквам да се видим на ретрита 4 дни. Аз съм едната от тези, които с- със сигурност ще се запиша. Остава се. Благодаря. А, числото, за което през цялото време си мислех, не знам защо, е четворка. Мгм. Ами, четвърката, значи, четвърката като цяло е символ на стабилност, на опора. Това е четвърката в нумерологията. За хората, които са родени с път на живота 4, казват, че това са най-стабилните хора на света. Че ако искаш някой да ти свърши работа, трябва да се намериш човек четвърка. И действително аз, понеже когато получавам някаква информация, винаги я наблюдавам и проверявам. И имаше един период, в който се увличах от нумерология, доста неща бях прочела, научила и съответно експериментирах и забелязах действително, че при хората, които познавам четворките, те действително са такива много стабилни хора. Но при тях има и нещо друго. При тях има това, че те се въртят в един квадрат. Не могат да излязат от него. Това е пък другата част. И в случая това, че нали, можем да говорим на ти. Разбира се, да, абсолютно. Благодаря. Да, значи това, че си мислила за четворка е варианта или имаш нуждата от някаква стабилност в момента. Ще видим и какво ще каже картата като цяло. Сега Мгм. аз ти тълкувам самото число. Да, Или другото, че се чувстваш като в някакъв затворена и не можеш да намериш път навън. да. Това е Иначе, да. абсолютно така на първо четене. Добре, добре. Интересно, да. Да, така. Четем за четворката. Много си умен. Чувстваш, че имаш сила, знания и хъс да постигнеш много неща, да покориш света. Има горделивост, високомерие и дори презрение към хората, които според теб стоят по-низко от теб, от твоите възможности.
Разбери, че ти сам по себе си имаш право да оценяваш, приемаш, покоряваш, докато смирението не стане част от твоята същност, но наистина, не на ушким, отхвърляне и неприемане ще получаваш от хората. Има век добър за твоя случай. Стани доброволец в благотворителна организация, потърси хора около себе си, които се нуждаят от подкрепа, морална, материална, физическа. Насочи силата и вниманието си към другите. Разбери и приеми мъката на хората. Чуй техните истории. Стъпка по стъпка сърцето ти ще се разтваря. Стъпка по стъпка търпението ще става част от теб. Стъпка по стъпка смирението ще стане твоята същност. Едва тогава огромният потенциал, който носиш по рождение, ще започне да се разгръща и ще получиш онова признание на обществото, за което купнееш. Тогава ще има радост в теб от случващото се, защото ще има полза и за теб, и за хората. Изборът е твой. Можеш да започнеш промените веднага, можеш да отлагаш. Това те чака. Как е възприе сега Благодаря. според теб? Как го възприех ли? Да. Имаше да съпротива. Има някои неща, които ме оцели право. Право в съзнанието, защото мисля за някои неща. Да. М, Ще видя, ще търся вариант как да го постигна. Горделивост Мгм. не. А, Ами то, знаеш, Право, горделивост, сега ще да. кажа. Горделивост знаеш ли в кой аспект? Примерно, нека давам ти пример със себе си, Мгм. защото аз говоря най-вече за себе си и за своя опит. А, При мен имаше тази горделивост, така би го окачествила, по отношение, понеже аз съм много силен характер. И като Мгм. човек съм много силен, и като характер съм много силен. И никога не съм можела да понасям слабите хора. Венчащите, мънкащите, моткащите се, жертвите. Буквално преди, в неосъзнатите си години, такъв човек бях в състояние с думи, нали, ако твърде прекрача границите, да го смачкам. В някакъв момент, вече когато започнах да работя със себе си, разбрах, че това не е правилно. И нали, започнах да работя в състраданието към тях. Тогава пък минах в другата крайност. Твърде много състрадание позволих на жертвите да продължават да бъдат жертви. Разбрах, че и това не е варианта. Да. И сега в момента, нали, да, изслушвам хората на мен. Това е част от работата ми да говоря с тях и всеки си е всеки си има неговите си преживявания, нали, къде е по-тежки, къде е по-леки. И аз се опитвам да остана и в смисъл от това, е което правя, оставам страничен наблюдател, без да влизам в емоцията на човека, без да го съдя. Приемам, той е такъв какъвто е, показвам му, когато играе ролята на жертва, но оставям той да реши за себе си какво иска да направи. И някак се сега слабите хора ги разбирам. Това са хора, които те не са осъзнали силата, която носят в себе си. Това Казано някак така, да, намирам нещо и аз общо. Мгм. Да, и аз работя в момента по темата със смирението. Да. Иначе, Да. да, не мисля, че смятам хората, че са по-глупави от мен. Не, в никакъв случай. Това е... То не е за по-глупавен, просто е това на този момент. То тук е много така, доста хардса и те са точно с М, цел да ударят. Думите с цел да ударят, за да може да разбутат вътрешните пластове. Точно, ритник в кокалчето, защото иначе ако някой го галиш по главата, той ще изпадне в самосъжаление. Няма, Аз да, така да, мисля, няма да. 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 Така е. Та, в този ред на мисли, много точно, в настоящия момент. Благодаря много. И аз Направо ме благодаря. изуми. Ами много са точно картите. Наистина са възхитителни. Винаги Да, нацелват. И да. винаги съм забелязала и при мен, и при хората, на които теглят сами, първо, че много точно отразяват състоянията им, второ, че в повечето случаи винаги има някаква съпротива в началото. Ама не, това не е за мен, това не е вярно. И Абсолютно, вече, да. след това вече се заслушват, примерно, и всъщност тук има нещо, наистина, което е така. Да, абсолютно. Ама така, да, необходимо е малко разяснение от твоя страна, защото в първи момент наистина и аз така, а, Толкова. като чух, да, да. Еми Но, така е, всички се учим. Всички се учим
А пък да не говорим, че смирението като цялото е присъщо на женската енергия. Женската енергия е смирена. Но смирена не означава да легнеш на земята и да те тъпчат. О, да, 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 в никакъв случай, Да. да. Смирена означава с мир. С мир в сърцето. Това означава смирен. А не, Да, нали, покорени. абсолютно. Съгласна Така съм. че ние, нали, това, към което трябва да се стремим, е да имаме мир в сърцата си. За да имаме мир в сърцата, умовете ни трябва да са отпуснати. И трябва да изкараме от себе си точно тая автентичност, която сме покрили, особено жените. За толкова много поколения, толкова много неща, които са случили, ние наистина сме забравили нашата същност. Аз виждайки го по себе си. И виждайки го съответно и в хората около мен. И виждайки сега как, когато проявявам различни неща, които преди не съм правила, реакцията на хората е различна, защото те са свикнали на старата Евелина. И това, което аз проявявам в момента, не им харесва. На някои. Нали, някои го приемат, някои не им харесва и всеки има право. Но Важно е ти да се харесваш на себе си. абсолютно аз виждам и сега си давам сметка за колко неща съм се потискала, за колко неща не съм си позволявала и колко неща съм предавала себе си. И си казвам, няма да го правя повече. 50 години стигат. Следващите Абсолютно. 50 ще живеем по друг начин. Може да са повече. Повече, много тежко звучи повече. Но колкото и да са, нали, ще ги живеем осъзнато, с мъдрост и с щастие и с радост. Защото когато ние сме свързани с тая дълбока част в нас, няма как да не сме в радост. Така е. Надявам се скоро да разбера и аз какво е. Разбереш. Да, Да. Ти вече са на пътя. Ами, Ти си стъпала на този път. Нали, ти правиш крачки, вървиш. И той пътя малко по малко след всяка крачка той се разгръща. И ти показва и още, и още, и още, и още. И е толкова красиво. Нали, аз от 2011 година се разведах и от 2012 започнах да работя върху себе си. В началото много, много, много не знаех какво точно правя. В началото работих и с психолог година и половина, после вече самостоятелно сама, различни практики, семинари. Нали, и това не съм подозирала, че в един момент аз ще започна да водя такива. Просто тогава разбирах, че е важно за мен, че ако искам живота ми да се промени, трябва да себе си, а не хората. Нали, сега, връщайки се назад, си давам сметка, че първата част от живота ми е била абсолютно неосъзната, абсолютно безцветна. Сега аз наистина живея. Живея на макс. И го усещам живота с цялото си същество. Дори и с негативните неща, които се случват. Нали, те идват, за да могат да покажат къде имаме пробойни, какво трябва да променим, къде трябва да се научим нещо. Живота постоянно ни казва. Така че ти си на пътя. И ще видиш. Пък след да, ретрите ще видиш колко ще е различно всичко. искрено се надявам и го очаквам. Така ще бъде. Така е. Благодаря много. Мога. И аз благодаря. Кой ще е следващия? Може ли аз, Мадлена съм? Да, здравей. Здравей. Аз Какво си какво да избираш? кажа? Осмица така винаги си мисля за цифрата 8. Добре. Четем за осмицата. Осмицата е свързана с безкрайността и с финансите, с парите. Хората, които нумерологично имат осмици в картата си и в пътя на живота си, обикновено са хора, които доста добре се оправят материалния живот. Така, чета. Решил се да се оттеглиш от активния свят. Виждате се много грозен и агресивен. Чувстваш се добре в своя изолиран свят, където ти да създаваш правила, ти да определяш кой да влиза и кой да излиза. Ти да определяш какво е красиво, какво е грозно.
Чувал ли си израза, че злото може да се определи като двигател на развитието? Сега е дошъл моментът да се замислиш върху това. Това, разбира се, е алегория. Проблемите, задачите, хората, които не харесваш, всъщност те карат да се мобилизираш, да извадиш от себе си най-добрите качества, най-важните умствени възможности, да се трудиш, въпреки трудностите, въпреки препятствията. И когато преодолееш това радост, какво удовлетворение! Летиш до следващата задача. А когато се капсуловаш, когато не пускаш тъга ни навън, ни навътре, ще си спокоен, но ще спреш своето развитие. А то е единствения път към щастието. Така че, приятелю, време е да отвориш вратата и да излезеш навън в света. Пускай хора, възможности си, към себе си, с цялата си безгранична смелост. Ще чакаш чудеса, ще се чудиш на невероятните преживявания, които ти очакват. Как ти Има е картата? има истини, но Мога? има и неща, които... Има истини, но има и неща, които трябва така да си ги преосмисля. Абсолютно, да. То е доста информацията вътре и аз затова казвам, напишете ми после на кой каква е и ще ви снимам. Ще ви го снимам да можете да си го Това четете, нали, което е за желание. злото много не можах да го разбера. Може би За така не кое? съм се За кое не можа съсредоточила да разбереш? достатъчно добре. За злото. Че За злото злото. движи света. Чакай да видя какво беше. Някъде по средата беше горе-долу. Чувал да се израза, че злото може да се определи като двигател на развитието. Кое не можа да разбереш? Ами някакси злото ми е малко далече от мен и така не ми се струва, че злото е двигателя на всичко. Не, то не е двигателя на всичко, но знаеш ли в какъв аспект е тук според мен? В аспекта на това, че когато нещо зло, в кавички казано, защото то в общото цяло няма добро и зло, всичко е едно. Нашия ум слага категориите и определя етикетите, нали, на които творим, защото за един нещо може да бъде много добро, а друг да го окачестви като лошо. Няма, нали, както няма грозно и красиво, но ние живеем в благен свят и в момента, в който кажем, че нещо е зло, то трябва да има и нещо добро. Те са двата полюса, няма как без тях. А пък по отношение на това, че злото е двигател на развитието, то е от гледна точка на това, според мен, че когато ни се случи нещо неприятно и ние се задействаме, за да разберем какъв е корена в нас, защото то винаги в нас е причината нещо да ни се случи навън и да съответно чистим в себе си, ние по този начин се развиваме. Или поне това е моята интерпретация на това, което прочетах. Да, така с малко помощ, наистина е така, че винаги като има нещо, което те кара да се така разяриш и така да се по някакъв начин активираш, те кара да изкараш по-нови неща от себе си и да търсиш нови възможности. Мгм. Точно. Защото когато сме в много дзен, нали, много ни е всичко широко около врата, това е много хубаво, обаче там няма развитие. Това е едно блато на иллюзия. Да, това е така. Реално, когато има нещо, което се случва, то накара да се развиваме и кара да се движим напред. Еми, Но пък може би осмица да си е точно моето число. ти с какъв път на живота си? Не знам точно, точно какво означава този въпрос. Означава датата ти на раждане. Събери числата от датата на раждане до едноцифрено число. И годината ли? Да, да, всичко. Датата на раждане, месеца и годината. Три. Три. Ти си с път на Три. живота три като мен. Три. Тройката принципно е число, нали, това е числото на творците. Тройката е свързана с Светата Троица. То е с обединението на дух, душа и тяло. И тройката е символ и на хармонията, на лекотата. Предполагам, че нещата ти се случват с лекота в живота, като цяло. Нали, имаш си и трудните моменти, но като цяло в сравнение с други хора, Да, така е, може така е. може да се каже, че по-леко ти се случват нещата. И това е, тя тройката обича да е лекичко, да не се напъва много. Нали така Ами, по-леко да се сега да случват не нещата. напъвам се, ама все пак има добри резултати.
Да, но в принцип, нали, леко и лесно да стават работите. Това е, нали, Дано, общо взето дано все средно. по-леко и лесно да стават. Все пак Ами то съпредване на зависи, възрастта си искаме виж да ни ли, е то по-леко. зависи. Да, то зависи от теб на първо място, защото ти като си с намерение, че нещата ще се случат леко и лесно, те така се случват. Обаче, ако си с намерение, т.е. ако вярваш, че винаги се случват много трудности, че винаги трябва да полагаш огромни усилия, те така стават. Защото, нали, те са казали, във вярата си ще получите. Тоест, каквото вярваш, това и ще получиш. Продължавам да работя в тази посока. Супер. Благодаря. Благодаря. Може. И аз благодаря. Аз искам сега да Който... похваля Мадлен, докато е нейния ред. Тя реши тук всяка вечер да ми пише, като си направи тренировката, един вид като да се чекне и си направи снимки, така че и следим развитието. И искам да я поздравя, просто да я поощря и така да ни бъде мотиватор на всички, да го правим за себе си и да си намериме някакъв стимул и който иска от другите момичета, ако им е трудно да си се накарат вечер да си правят тренировката, ви предлагам, като си я направите, да ми пишете. И който не ми е писал, Има глоба. Честно казано, аз така реших да правя, защото аз някакси винаги се чувствам по-отговорна към другите, отколкото към мен. И така като съм си наумила, че съм дала обещание, трябва да го изпълня това обещание. И така намерих начина, че да се накарам да го правя редовно. Тоест да правя тренировки. Да. И трябва да работиш върху това да станеш по-отговорна към себе си, а не към другите. да, ти го правиш за Еми, себе си. затова казвам, че последно време така повече се обръщам към себе си, затова се опитвам и продължавам да работя в тази посока. Мгм. Ами то затова ти казаха, че си се капсулирал в началото. Може би Имаш за да мен помислиш. Имаш има да какво. помислиш. Да, Мгм. добре. Няма да ви се карам, на другите не се плашете. Момичета, спокойно. Само пожелание, който го иска и който смята, че това би му помогнало. Иначе, дори да не ми се отчитате, аз така съм с вас през всичко, което преминаваме. Кой ще е следващия? Гледам светли. Аз съм следващата. Да, Здравейте! Аз съм си избрала числото 35. 35 Да. чета. Ти си от хората, които витаят във въздуха. Строиш си въздушни замъци и живееш в тях, защото така ти е по-приятно и по-лесно. Това се отнася и за хората от твоето обкръжение. Ти ги украсяваш, за да ги харесаш. Разбери само, че това е една приказка за малки деца, а ти си пораснал човек. Живееш в реален свят и е време да се събудиш. Само тогава запомни, имаш шанс да си истински щастлив. Страх ти е от болката. Само, че когато човек затвори сърцето си за болката, да го затваря и за любовта. Умът ти си измисля истории, вгъбвания, малко като сериал по телевизията. Защото когато си страничен наблюдател е по-безопасно. Вместо да изживяваш чуждите любови, дай си шанс веднъж в живота да заживееш своята история с всички плюсове и минуси. Радостта е несравнима. Тя не е в ума, а в сърцето. Започни още от този миг да бъдеш честен със себе си и с околните. Приемай хората без въздушни пелени. Те ще ти харесат, даже и да не са филмови герои. Просто защото са истински. И ти си истински, а не герой от приказка. Прекрасен си, за миг не се съмнявай. Как беше? Ами малко съм очудена, защото аз Мгм, мисля, че съм много земен човек и това ми се мгм, прозвуча много странно, честно казвам. м. Затваряш ли с страхата от болката? Да, мисля, че М, всеки го е страх.
Да, именно е било страх от болката и съм се затваряла за нея, докато в един момент не разбрах, че просто наистина се затваряме за любовта и трябва да, ако искам да преживея едното, трябва да се отворя и за другото. И че всъщност болката няма нищо страшно, тя е само в главата. Да, Има хора, които не се страхуват от болката. Познавам такива хора. Даже така ли? познавам хора, които нищо не се страхуват, да. Има. Но точно поради това, че ние се страхуваме от болката, понякога си измисляме едни такива иллюзорни неща, нали, това, което се говореше в началото на посланието, за да можем да избягаме от нея. Само, че болката трябва да се интегрира, както и всичко останало, а не да бягаме. Нали, ние се опитваме да бягаме постоянно от всичко, да бягаме от нещата, които не харесваме, да бягаме от страховете си, да ги заметаме под килима. Това е част от иллюзията, това, за което се говори в началото. Да. Да, а пък не това е начинът да се справим с тях, защото правейки се, че не ги виждаме и че те не съществуват, те не изчезват, а стоят в нас, работят, харчат ни от енергията и ни вредят, превръщайки се в болести, най-верното нещо. И това, което е нужно да направим, е да ги извадим на бял свят, да ги признаем и да ги освободим. Нали, да ги признаем, те са част от нас. И гнева, и болката, и тъгата, това всичко са части от нас. Правейки се, че не съществуват, ние отхвърляме части от себе си. Да, не съм Защото, нали, да, аз, примерно, нали, аз съм добра и затова няма да, нали, дори да се гневя, аз не си позволявам да се гневя, защото може да обидя някой, може да нараня някой. Давам пример. И аз какво правя? Тъпча този гняв вътре в себе си, той започва да поразява органите, проявява се под различни форми. Освен това, то колкото и да се опитваш да го натъпчеш навътре, той си намира начин да излезе навътре, създавайки различни ситуации, в които да го видим. А когато го видиш, този гняв, му кажеш, да, виждам те, ти си моя гняв и аз ти давам правото да съществуваш. Той е какво. Да, ще Да, помисля. м, в всичко това, което четем, има една много голяма дълбочина, която, нали, точно тая съпротива, която върви при всички в началото, като почнат да чета, тя е много красива, защото там, където има съпротива, това означава, че вътре започва работа. Някакво се случва в съзнанието. Тоест, успява да разбута нещо. И нали, човек трябва да го помисли, не да го приема буквално абсолютно това, което е написано, ами да помисли и за другите му аспекти. Да, Нали, да, така като говорих, ще видя и други неща. ще помисля по този въпрос. Благодаря. И аз благодаря. Има ли други желаящи? Да, аз. Здравей. Здравейте. Аз още преди да кажеш до кое число има карти, в съзнанието ми изникна номер 37. Добре. Четем за 37. В теб има натрупани много умора, напрежение и стрес. Имаш чувството, че не издържаш вече. Единственият човек или учител, който може да ти помогне, си ти самият. След като прочетеш посланието се уедини, вземи лист хартия и като един любящ доктор напиши рецепта за изцелението си. Започни с няколко дни отпуск, задължително смени обстановката. Може да си на 10 км от дома си, но пак е промяна. Всеки ден прави разходка сред природата, независимо от синоптичната обстановка. Ще се облечеш и обуеш подходящо. Промени храната си, избягвай тестени и сладки храни, забрави газираните напитки, пий повече вода. Среща с нови хора също е лек за теб. Смях, танци, разходки. Започни да променяш едно по едно своите дългогодишни рутинни навици. Ще видиш как бързо рецептите ще заработят. Помисли за смяна на работата и ежедневните си занимания. Натрупаната умора понякога показва, че на човек му е скучно. Бъди смел и с много любов към себе си се свържи с вътрешното си аз. Твоята интуиция, когато излезеш от скучното и еднообразно ежедневие,
интуицията ти ще се усили и може да тръгнеш по съвсем друго направление в живота си, на кръстопът си. Внимателно избирай. Как ти беше посланието? Ами добре, несъзнателно днеска част от нещата съм ги направила, понеже нали е лъвския портал и след обяда взех и си написах от какво искам да се освободя, да, за напрежението, стреса, който имаме, ситуации, които не искаме да приемаме. Далече съм на 100 км от къщи. 2 дена, 2 дена ще си правя разходки. Супер. Това съм го направила. По принцип обичам новите неща, да се срещам с нови хора и постоянно съм на някъде. Последните 2 години доста съм си променила начина на живот. И на хранене, и на вода, и на ходене. Значи съм в Добре. правилната посока. Абсолютно си в правилната вълна. Тук в твоя случай картата ти показваше, че вървиш по правилния път. Да. Само това за работата малко ще го помисля още. Наистина, когато човек свикне с... Добре го казваме, нали, за Да, работата. В смисъл не го приемай буквално. Ако се чувстваш удовлетворена от работата и ако ти носи удоволствие, естествено, че няма нужда да я сменяш. Но да, ако но тая работа... просто има моменти, в които просто ти вече толкова си свикнал, иначе си ми е много интересно, но просто са периоди, които си минават. Да. Има ги, то при всеки един ги има, нали, периоди Да, на умора, навсякъде на ги има. напрежение. Да. Но въпросът е като цяло, нали, тая работа изпълва ли те? Чувстваш ли се удовлетворена и щастлива? Или я работиш, защото трябва да я работиш? Ми, Защото не, при жените е харесва абсолютно ми. задължително важно да работят за удоволствие, а не заради пари. Не, харесва си ми работата. Да, това е важното. Нали, Работата те си ми харесва. има моменти на предизвикателства, на нови неща, навсякъде ги има. Но е важно ти как се чувстваш от тази работа. Дали Да, си удовлетворена от нея. Дори и при мен, защото някой може да си помисли, какво е там, седи и се рисувам, и не е така, защото цялата информация за човека минава през мен. Аз си благодарение на мандалите, примерно, видях, че няма моя болка и твоя болка, защото имало е, може би първата година в часа, когато се почувстваше канала, ами аз ревях на всяка мандала. Ама рев, докато рисувам рева и не знам за какво рева. И, болката. и нали, това, да, това беше точно, нали, за да разбера, че няма такова нещо като моята болка и твоята болка. Не, то всичко е общо. И това, което мен ме боли и другия човек има сходна ситуация. И затова, нали, и при мен това, което исках да кажа, да е, нали, че и при мен има моменти, в които е доста тежко, защото аз преживявам всичко, което се случва пред човека, даже понякога се е случвало да говоря с така, както говори човека на някой по-сериозен процес. Имало е и такива случаи. Рисувах мандала на един приятел и дъщеря ми вика, мамо, ми ти говориш като него. Използваш неговите думи и изрази. До такава степен той пък се беше отворил. И в случая, нали, това е важното. Важното е да се чувстваш, но примерно, нали, колкото и да ми е било натоварено и да ми е било тежко понякога в някои от процесите, накрая ще чувстваме много удовлетворение от това, което съм направила. И особено като видя резултатите и нали, получа обратна връзка от човека. И в твоя случай е така, нали, имаш го удовлетворена да си от това, което правиш. Чувстваш ли се щастлива? Тая Да, работа. аз и много се... Да, работата си ми харесва. Аз също и от 3 години, в смисъл такива готови мандали с някакво послание, страшно много мандали съм изрисувала. Обожавам да рисувам и това го открих за себе си. Ходила съм и на такова рисуване на мандала с точки. Да. Но Да. мандалите са голяма магия. Магия са наистина. Много е Абсолютно. хубаво. Много се разтоварвам и аз с оцветяването на мандалите. А като я сътвориш сама, пък ще видиш какво е. Да, аз имам Като две видиш как сътворения. така ли? Добре, значи, че Да, имаш с опит. точки. Да, с Не, точки не, съм не. рисувала. А Да, друга? ние няма да рисуваме с точки. Ще рисуваме с могиви. А, Да, не с точки. С точки е лесно. абе, не е чак толкова лесно, когато не си хващал и не знаеш какво ще излезне. С могивици. В смисъл няма нищо лесно и трудно. Това го определя ума. Но принципно Абсолютно. с могиви ще рисуваме. Да, но Могиви, човек ви... фломастери и такива неща. Да. Човек просто не знае какъв потенциал има в себе си. Да.
Огромен. И все пак ние сме частица от Бог. Да. Неговата Благодаря ти. сега и наша сила. И аз ти благодаря. Да. Остана ли някой друг още? Някой, виждам, че Доби се е включила, ама тя изпусна всичко, включи се само на картите. Искаш ли да ти изтеглим една карта, Доби? Ще я седя и записа. Или че не знам дали в момента може да се включиш или просто я да те видиме. Изпуснах всичко, да. Изпусна всичко. Да. Ми не знам какви номера, примерно 13. Добре. Оцели. Има го. О, супер. Да, чета за 13. Затворил си се в себе си. Гневен си на света, гневен си на близките си, гневен си на себе си. Самонараняваш се, богатуваш. Щастието е химера за теб. Минава ден след ден, като нанес от огървица, без да ти е интересно, без да имаш мечти, без да имаш очаквания. Прочел си книги, чул си умни думи, като че на теория разбираш нещата. Въпросът е, правиш ли нещо? Чакаш чудо да се случи, без да се мръднеш пръста. Дошло е време да разбереш, че такива филми не се прожектират. Седни и напиши на лист хартия сценарий на филм. Филм за един живот. Този живот е твоят. Ти си сценаристът, ти си режисьорът, ти си главният актьор. Колкото по-интересен е сценарият, толкова по-интересно ще бъде на главния актьор да го изиграе, да се забавлява, да получи дивидендите от публиката. Звучи добре, нали? От твоето въображение, творческо начало и активност зависи бъдещето ти. Получи това послание, за да имаш шанса за промяна в живота си. Радостта може да строи от теб, усмивката да бъде постоянна, удовлетворението пълно. Седни и започни да пишеш. Действието е твоят лек. Как ти беше посланието? Действие, с действието съм съгласна, да. Нужни Да, са повече действия. да, по този повод ще ти кажа една практика, която можеш да направиш, която отключва пък при мен друго, нали, аз пиша послания към мандарите, след една ситуация, няколко години са проточи тази ситуация, започнах да пиша приказки. А как започнах да пиша приказки? Бях я чувала тая практика и просто един ден реших, че ще напиша приказка за това, което искам да се случи в живота ми. И седнах и писах. И то започна да се случва. Така че в много големи детайли седни и напиши приказката на твоя живот. Без да има, ама това не може да ме случи, или другото не може да ми случи, трето, пето, десето. Абсолютно всичко в най-големи подробности. Благодаря. Мога. И това е първото ти действие, което ще извършиш. Ще чакам да чуя обратна връзка. Написала ли си приказка или не? Не съм, ама добре. Смисъл, да. Благодаря. Скоро ще го направя. Не е Действието. скоро. Да. Не е скоро. Не е скоро. Това ще почваш да пишеш. В смисъл, служи началото. Напиши едно изречение, напиши. Не го отлагай. Отложиш го веднъж, започваш да го отлагаш. Ами сега, нали, не е момента. Сега Благодаря. съм един много близък приятел. Той ми е бил наставник в много отношения, в които няма кой да питам за някои неща, които и при мен са се случвали. И единия път, не помня вече по какъв повод се виждаме и аз го питам. Задавам му някакъв въпрос и му викам, толкова давно се каня, тук задавам този въпрос, явно сега му е дошло времето. И знаеш какво му направи? Той му направи на мармалад. И ми каза, няма такова нещо, като сега му е дошло времето. В момента, в който се е зародила мисълта в главата ти, вече е дошло време. Всичкото другото е отлагане. Той вика, вие не разбирате, че се отлагате живота. Единственото ценно нещо, което имате. Така че не го отлагай. Напиши заглавието. Просто един лист. И после ще
защото беше китайска година, започва с първата крачка. После първата ти показва, втората ти показва, третата, четвъртата и така вървят. А Таня, пък ти като влезеш в потока и се пуснеш, ти ще се случат нещата. Таня пита, ние останалите можем ли да си напишем приказка? Разбира се. Всеки, нали, аз го споделям за всички. Всеки може да седне и да пише приказката без абсолютно никаква цена. Даже забележете там, където примерно тръгвате да пишете нещо и му казва, ама това не може да се случи. Там са ви съпротивите, там са ви програмите, където ви казват, че това не може. Там са нещата, които ви спират да случите това, което искате. Пишете в приказките, абсолютно всичко е възможно, знаете. Напишете, нали, всичко, което искате да преживеете. Най-красивата приказка. Приказката на вашия живот. Да. Принцесите сме ние там в тия приказки. Принцеси, нали? Кралица сме ние. Да. Те Ня... вид тези принцеси, те са неориентирани принцесите. Друг... Ние сме кралици. Ние сме кралици, това ми харесва още повече. Добре. Абсолютно. А, сега, мина доста време от началото ни. Искам да ви питам, искате ли да направим една бърза тренировка фейс йога или да завършиме с една медитация? Имате ли сили за това? М? М? Аз не съм съвсем сама и малко се разсейвам и ми е малко трудно, така че не взимайте моето мнение предвид. Добре, подписваме то от мнението. Да, и при мен е малко така, Няма нали, кое. тук има Добре, движение. значи няма да си правиме тогава тренировката сега. Ма можем да направим още един лайф. Да го надявам се следващия да стане по. Правиме да се получи този път. Аз много ви благодаря Да. за всички, за участието ви на всички. Тези, тези от вас, които ще гледат запис, а, само ще споделя и ще ви поканя да се включите с нас на ретрита, който ще се проведе от 9 до 12 октомври на брега на Егейско море в магичния Халкидики. Ще бъдем в 5-звезден хотел с включена закуска и вечеря. Ще си имаме практики а, в нашия красив женски кръг. Всичко, което вече споделихме, ще го има и на ретрита и ще си споделяме. И за всяка жена като подарък, която си направи ранно записване до 15 август, ще има не само отстъпка от цената, но ще има и подарък, лична фейс йога програма от мен. Според нуждите и според това, което иска тя да постигне. И линк за записване може да просто ми пишете или потърсете в профилите, ще сложа, има. А, това е вашето време и тази вечер в силата на Лъвския портал можем да си го кажем, да си го поставим като намерение, да, на себе си, да, на ново начало, на по-светла, по-уверена, по-творяща теб. Запишете се, който не се е записал може да го направи, има време още. И ако има някакви други въпроси, също ние сме на разположение. Много ви благодаря, Да. че бяхме заедно. И още исках да вметна и аз, може ли? Давай, Още нещо. Защото вметвай. най-вероятно от хората, които ще го гледат в последствие, ще искат и те карта. Затова, че който иска карта допълнително да му се стига, нека да се напише номера от 1 до 44, казахме, в коментар към самото видео да напише там номера и аз ще изтегля за всеки карта и ще му въпросам. Добре, так му ще разберем кой е стигнал до края на записа. Добре, Което трябва да стигне до края, ще стигне до края. така е. Да. Благодаря ви, момичета. Благодаря ви, че бяхме заедно, че се споделихме.
И да, че ще изпратиш на всички, които бяха да си снимат. Да, там направо под видеото ти, като го качиш там, защото то сега ще изчезне тук в зума. Мгм. Да. Или да ти ги напишат на теб и ти ще ме ги Те да ми ги препратиш на мен. Да, ще ги Да. препратят, те да Да. ти ги пишат налично. Все ще се получи. Хайде, чао, Мгм. приключвам Хайде, много и благодаря. Приятна я вечер. Да. Хубава вечер на всички. вечер. Чао, лека вечер и от мен.